Синя България може да е изборът на всеки човек с дясно мислене, който е предприемчив, грижи се за своите деца и внуци и така допринася за благосъстоянието на всички. Това каза в Монтана при закриване на кампанията на коалицията Синя България с номер 16 в интегралната бюлетина доцент Борислав Великов, почетен председател на партия Българска нова демокрация, част от коалиция Синя България и председател на 39-то Народно събрание. В нашия край е трудно да се напредва, освен ако човек не притежава необходимата здравословна доза почтеност, да се е доказвал през годините и да дава път на по-младите. Да има една приемственост, която в случая с Синя България и с листата на Синя България с номер 16 в нашата област Монтана е гарантирано. Втора в листата на Синя България е доктор Тина Георгиева, лекар по белодробни болести в голяма столична община, която е завършила образованието си със стипендия от фондацията на доцент Великов. За 25 години в политиката той е подпомогнал 60 младежи от област Монтана да завършат образованието си. Доцент Великов подкрепи листата на Синя България за Монтана и определи Венета Йорданова като доказал се през годините десен, почтен човек и политик. Той изрази увереност, че кандидатите ще получат подкрепата на всички почтени хора в региона и гарантира, че коалиция Синя България няма да купува гласове, а ще продължи да работи както до сега. Само Синя България каза не на новите заеми и високите данъци. Нашите политики са за по-ниски данъци, освобождаване на икономиката и на пазара от хватката на държавата. Така ще вдигнем доходите и ще осигурим средства за здраве, образование и сигурност. Икономическо развитие и подкрепа за малък и среден бизнес, гръбнака на обществото. Гласувайте за Синя България с номер 16 в интегралната бюлетина, за повече справедливост, за по-малко държава в икономиката, за достоен живот на икономически неактивните, пенсионери, деца болни, за проевропейския път на България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.